Псалом 10. Защо, Господи, стоиш надалеч? Защо се криеш във време на неволя? Поради гордостта си нечестивите преследват сиромаха. Нека се хванат в лукавствата, които сами измислят. Защото нечестивият се хвали с пожеланията на душата си и сребролюбецът се отрича от Господа, даже го презира. Нечестивият с гордостта си казва: Господ няма да издири. Всичките му помисли са, че няма Бог. Неговите пътища всякога са упорити. Твоите закони се твърде високо от очите му. Той презира всичките си противници. Казва в сърцето си: няма да се поклатя от род в род, няма да изпадна в злощастие. Устата му са пълни с проклинане и огнетяване и насилство. Под езика му има злоба и беззаконие. Сиди в засада в селата, с крешни места, за да убие невинния. Очите му са насочени тайно против безпомощния. Причаква скришно, като лъв в дупката си, причаква, за да грабне сиромаха. Грабва сиромаха, като го влачи в мрежата си. Навежда се, снишава се и безпомощните падат в ногтите му. Казва в сърцето си: Бог е забравил, скрил е лицето си, никога няма да види. Стани, Господи, Боже, издигни ръката си, да не забравяш кротките. Нечестивият защо презира Бога и казва в сърцето си: ти няма да търсиш сметка. Ти си го видял, защото гледаш неправдата и притеснението, за да ги хващаш с ръката си, на тебе се поверява безпомощният, на сирачето ти си помощник. Струши мишцата на нечестивия, издири нечестието на злия човек, докато не намериш вече от него. Господ е цар до вечни векове, народите са изчезнали от земята му. Господи, послушал си желанието на кротките, ще утвърдиш сърцето им, ще направиш внимателно ухото си, за да отсъдиш за сирачето и огнетения, така че човекът, който е от земята, да не застрашава вече.